Това не съм я. Няма нищо, Васи, отивай! Василя, отивай! Всеки прибира на това. Ето го, Боев! Боев! Дай към стъча! Втория за камен! Банка и стъча! Аре, си на колене! Дай, Вики, няма нищо! Промени! Вие седло? Промени, да. Второ? Да, само го разбраха, но не съм преградата. Им няма с Ники. Коша? Извинявам се на фотото, но ще ми назад казвам. Давай, река, има слово, има си повече. Дай, Василя, и тези с фотото. Ето ни бутна. Дай, Вики! Дай, Викторио! Стой се, стой! Бързай! Тони го брат на страна, Тони го брат, гледай ници си те! Сам ще бе, сам! Сам, чакай го! Добре! Ти спърляй, Боев. Топ! Раз пак! Наляво! Наляво! Тежно! Браво! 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 Дай, Вики, давай! Айде, Ванка, за я! Браво, бе! Браво! Няма толкова отказано, който е като вижда колко... Владея, Боев, владея, не е ли те? Вижда цялото на град. Давай, виж! Боев, това отървава на топчета. Дай, Вики, дай, Вики! Ева то край мача, че си. Че там нищо не виждаме да това не е. Аби! Бабо! Бабо! Там имаш ляп крък, ще имаш жилността! Ами чува да са спомена си ще бъдам. Бадея, вас иска я. Ето го отдат двоя със бума. Това не ложи там. Избивайте бе! Виж, Василев! Да. Зоди ли се приглашава? Не, гай се позицията, Тони! Бърде! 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 Гоше! Вики! Браво! Ники Гунгулов! Спри там! Спри там! Ники! Давай, излиза сега! Излиза напред! Дай, Василия, ти си! Вики, не! Не е тук човека Виктория! Ванка в средата! Сам! Трябва да се! Трябва да се! Трябва да се! Трябва да се!
Добре, айде, ходим си говориш. Не, не, да повиши позицията. Гонголов, притам, бе, прибей, ей! Дай неки, дай неки, браво! Гадай! Ама на кой он треш? Ей, вау! Ваши гледни записи! Брелият, брелият! Ники, прибай! Пас напред! Браво! Дай, Викторио! Василе, отивай! Дай, Вики, давай, Зея! Ари! Смяна! Василев! Дай, Васе, Васе, отивай, бе! Добре, Боев, тръгвай с нея! Па сега вече да видя! Калоян го бутна. Пък нямаш смитал от бутани. Аре, вътре! Бобо, водея спокойно! Тони, гледа бедачи, Тони! Пас! Айде имаш и Ники! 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 Би! Браво! Браво! Ето, Жев! Късам ушите, момче! Бебе, Тони! Вики, спри се тук, Викторио! Да, имаш колко? Колко? Айде, банка, ти си! Не взех, ти си първи, спокойно ни бъде. Боев, това е твой човек, Боев! Браво, ей, ей, седми! Седми! Смяна! Бобо! Това на мача! Боне! Добре! Коя е навътре? Боне е бедачер! Ники леко наляво, Гунголов, Гунголов! Точно там! Наш! Сам си, сам! Идва на гърба! Вики, живай! Чисти, бе! Тони се бе! Тони! Сердзаре, Сердзо! Не можеш да срещим тази топка! Сердзо! Сам! Да, или Калуян. Браво, може и дясно. Още дясно, Ники. Бази! Ние не знаем посоките. Бързо! Влизай още, още! Браво, Боев! Гунголов, ти е на втора. На втора иди, на втора гръде. Ти е на втора. Кога на пет, кога не? Тезо, отиме, бе! Сам! Идва! Идва! Паса, Тони! Калуян, отвори! Калуян! Бързо! Сет
Трябва на втора. Супер е. Браво. Браво, браво. Ставай. Прикопчета бе, Дани. Стига бе, Дани. Ема си ни клима, че боя. Давай, стигай. Иля, по-ше пуча, бе. Ето го имам стрията. Сам си, бе. Кала, аре, кала. Слих, ставай. Голяво, може ли? Ама... Избивай! Сам! Дяско, Илья! Не на земята, бе! Браво, бе! Браво! Браво! Аз го броя за два гола, аз това и да ни влезе красота. Той коя беше на место? Браво, бе! Браво, момчета! Браво! Ей, така те искам! Браво! Браво, браво! Браво! Ники, подай, бе! Браво! Дай, Леа! Дай, Леа, бивай тара, Леа! Ай, мамата! Обърни я, обърни я! Сам, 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 дай ти я! Дай дясно, бе, дясно! Дясно, хрането! Айде, Мико! Айде, дай, дай си! Може! Решавай! Е! Аз ти е люда! И двете! Нещо средно, нали? Поблизко е ва, поблизко. Това не е навътре, не е излез тази, не е излез. Илья, айди, Илья. Това не е Ники Гунгулов. Ники, застани там, Ники Гунгулов. Сам. Али някой да тръгне, бе? Кой да тръгне, бе? Може Ники, Ники вътре, Ники вътре. Ди е там това. Добре. Браво. Ето сам. Ники към него, Ники. Кой му може? Тони, остъпете с Ники. Кава, припере, кава. Тони, може да се знал, Тони. Саме! Саме! Огън! Добре! Пак! Води я! Тони! Остъпи, Тони! Остъпи! Педачи си дай физа, педачи! Братар! Ари! Ари, уси! О! Мене се скре, бе! Добре! Давай! Остана. Давай назад, Миков. Аз за сега. Айде, Миков, обърни себе, не сгръбе. Прибавай, момчина. Дай да е сега. Добре. Към вратата, пламе, към вратата. И решавай. Айде, де. Добре, Миков. Ей. И се връщи с гръб, обърни се. Или левия. Прибирай сега, ти дойде къла. Тичай. Тичай. От друга страна са ли? Знаеш какво си ми знал, бе? Айде, хубав пас, бе! Дрибал, дрибал до края. Играй ден един. До края. Така. Територия, бе, кава. Добре, Ники. Ники, Ники. Към вратата отивай. Ти бягаш от вратата. Ники, на пламе, защо си нове? Бързате за къде? Не трябва, наистина трябва по-спокойничко. Свърши.